Здравейте! Нека видим какво има да ни кажат картите днес и какво има да ни кажат духовните водачи. Така. Какво ми е страх да загубя? Най-много. Какво ми е страх да загубя най-много? Къде съм призован да използвам гласа си? И кога беше последния път, когато танцувах свободно? Така. През последните четения тази карта излиза доста често. Някой явно има нужда да танцува. Някой от вас може и да е професионален танцор. Да видим какво ще ни каже Таро. Десетка пентакли. Да. Опакът падна и се обърна, което днес картите направо хвърчат. Така. Има някакво изобилие, което ви зове. Дали е материално, духовно, няма значение, но е нещо, което много искате. Нещо, което ще ни направи щастливи. Но някак си не правите крачката. Нямате вярата, че ще се получи. И премисляте много. Просто стоите и мислите. А трябва да направите крачка. А вие не го правите. Трябва да послушате. Седнете и послушайте не само ума си, даже го заглушете и послушайте сърцето си. Сложете ги на едни везни и вижте кое тежи повече. Ума или сърцето. Може да взаимодействате с везни или вие да сте везни. Така, видим още. Това ще ни кажат картите. Луната, аз се видях и при разпъркването. Има нещо, което ви е неясно. Може би дали ще успеете в това начинание, което толкова много ви е на сърце. Така. Чудите се. Не виждате ясно картинката. Може би и за това не предприемате стъпки. Но може би трябва. Или ще получите стимул и решително да го направите, или това е съвет към вас, че това е редно да направите. Тройка пентакли ми говори за работа в екип. Може би
имате нужда да се допитате до някого, а не просто да се вглъбявате в себе си и да премисляте отново и отново какво е редно да направя, дали да го направя или не. И да вземете съвет от някой друг. Някой, който има повече опит от вас. И съответно може да ви каже и да ви разясни, да ви извади от тъмнината какво е редно да направите. Да послушате сърцето си или разума. Това ми говори, че ако поискате помощ от някого, помощ ще ви бъде оказана и съответно решението ще бъде по-лесно за вземане. Така, да видим какво ще ни кажат картите за нашите предци и ангели. Воден ангел, воден родител. Допитайте се до вашите емоции, както казах. Послушайте сърцето си. То в този случай няма да сбърка. Ако не, се допитайте до някой с повече опит от вас. Мечта и път. И овец. Проследете вашите страхове и желания. Значи, трябва да сложите на везните вашите страхове и вашите желания. Кое натежава повече? Страха или желанието за напредък, за вземане на правилен избор? Или си мислите, че не си струва? Но послушайте сърцето си. В този случай то няма да сбърка и ще е най-верният ви съветник към вашите мечти и вашия път. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао!